Готови ли сте? Аз guess, да. I Yes. Motherfucking yes. Ами направо да дърпаме един и да видим. Миленката. Така, по принцип нищо не съм приготвил. Добре, окей. Така, трима българи се събират. Аз съм гей. Ами, имам чаша с името ми. Стигам ли до някакъв? Това на български ли беше между това представление? Това беше български? Това лайна ли са, бе, пич? Лайна ли снима? Чакай малко. Пак си умокрих всичко, Какво беше това, бе, брат? Лайна ли Си снима? лайна, бе, брат! Кой пуска Дискорд да снима фекалите? Ви нормални ли сте, бе? Янко, какво става, бе? Какво става, Янко? Тъпанар, пълен тъпанар, не. Иска БМВ, иска Ауди. Мога и да правя гарга, окей? Чуваме ли се, ало? Сега затворете очите и си представете, че сте на село до някоя рекичка. Брат, как от всичко на целия скъпа свят това ще ме разсмея, брат? Това не е нормално, бе. Остава, момчета. Гледате ли? Бате заебе. Не! Не! Добре, какво е това, бе, брат? Добре, от скапа цеарам, тъй е висока заради това нещо, бе, брат. Да. Аз как скоро само да питам нещо. Чували ли сте да имате много голямо ниво на тестостерон, да ви се ебе супер много и накрая да не подбирате и да не ебете куче? Да, това беше шайчо. Опан Gangnam Style. То реве, бе. То се разева, бе. Моля те да бли куче на Бобо и Бобо. Well. Чакай. Ало? Здравей, Бобо Щепсела. Здрасти, мили. Мога ли да ти покажа една косинка на моето куче? Заповядай. Поставай! О, не. Опа! Поставя, момчета! Аз не съм в нас, обаче реших да импровизирам. Искате ли да ме видите как танцувам? Ох! Има тега, има тега. Виждам ли се? О, шит, окей. Здравейте, момчета.
О, здрасти, Алек. Здрасти. Окей. Имам един виц. Една кума лиса се разхожда в гората. И вижда Зайчо. И Зайчо тича към нея и вика: пеленаси сте, пеленаси. И кума лиса му вика. И кума вика: Зайо, защо използваш такива думи? Виж, имаш още мляко по устата. Това не е мляко, пеленаси сте, пеленаси. Ай, чао. Ева майка ти, задавих се! Защо е обратно? Аз успя да мърна обратно, брат. Защо е обратно, брат? Слушай, бе, кой си използва телефона така, бе?